по-скъпа поддръжка, но пък и със сигурност може да носи по-сериозни дивиденти. Много сме в наказателното поле на Арда и този път Мартин Петков на път да оцели вратата. Не, цели десния страничен стълб зад Иван Караджов. Първия критичен момент пред вратата на Караджов от доста време насам, от онзи шут на Билал Бари, профучал над напречната града.